хубавец. Здравейте, приятели на Full Fishing Fun. Намирам се на Рашовец. Пак се опитвам да тормоза шараните. Времето е отвратително за риболов. Страничен вятър. Отвратителен, не спира. Но пък да видим дали ще надхитрим някоя риба. Айде! А докато аз подготвям монтажите в този вятър, вие не забравяйте да се абонирате за канала, да ударите по един лайк и да напишете в коментарите какво правите срещу такъв страничен вятър, така че не ви пречи за замятането и за обтягането на влакното. Не пропускайте също така да гледате двете видеа, които направих за язовир Валтата. Там стана един чудесен риболов на спортни шарани, 3-4 кг. Всичко беше прекрасно, времето, престоя и всичко останало. А на вас пожелавам успех, наслука и много риби през активния риболовен сезон и много прекрасни моменти. Това вече е добро. Шаранче. Хубав удар беше. Качи ли се, бе? Откачи се. Да, това е по-добро. Това пак е на малкото по-пак. Ей, май! Да, бе! Удари два пъти с главата и бега. Ще смена куката, може куката ми се куката е малка, тая е 14 или 12. Това път трябва да го фанем.
О, Разгеле, фанах нещо. Така. Хубаво шаранче. Хванато е перфектно. Четири килограма. Излез тук. Хайде, хоп. Хубавец. Сега ще го снимам. Красавец. 4 килограма. Ела тук. Мирен. Една снимка и те пуска. Пускам. Ей, палавник. Палав. Е така. Тук да не го изпуснем. Голям красавец. Страхотен шаран. 4 килограма. Сега ще го напръскаме с антибиотик. И ще го пуснем. Айде, хоп. Така. Вече си готов. Се освобождава. Айде сега пак в това. Айде. Отивай. Ела тук. Отивай да плуваш. Айде, готов си. Супер. Фанах една риба. Готово. Тук комбинация за шаранчето. Попъпче. Се оплева тук ягодка. Ето, сплет се. Спушък. И пелетки. Скорпекс и халибут. Преди него изпуснах 3. А защо? И аз не разбрах. Това е за днес печелившата комбинация на рашовец. Има нещо май. Да, има. Дребна каракутка. Да. А може да не се окаже толкова дребна. Качи ли се? Не се е, бе. Много странно.
Я, май фанах едно рибе, бе. Каракутка е сигурно. Каракутка. Да. Каракуде. Каракутка. Сега трябва да ви изкарам обаче от тук. Да. Оп. Пак е рибка. Странно е хваната. Пак е рибе. Айде, ти да пуши.